Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният и финален епизод на Garten of Banban 3. Преди да започнете с гледането, ако желаете да гледате Garten of Banban 4, когато излезе, искам да пръсете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Вчера поради куп задачи не успях да пусна лайв, но днес ще бъде доста дълъг, така че ако желаете, сте добре дошли да го гледате в стрим канала, линк към който ще откриете долу в описанието. Ще започнем с ролплей, а накрая ще играем и Fortnite с вас. Предният път наистина доста хора се записаха за Fortnite и не успяха да играят с мен, така че днес ще имате втори шанс. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Уля-ля, това само аз си го видях как се смени. Моля? Не знам за какво говориш. В кой сектор сме? Прогресив сектора. Тук има някаква работническа шапка на земята, ще си я взема. Може да ме предпази от чудовището. А не беше ли за да си слагаш по дрона? Украс. Да, за дрона е. Какво е това? Яйце е равно на... Две яйце са равни на... Кокошка плюс яйце и кокошка минус яйце. Фламинго. Е, също. Кокошка е, не е фламинго. Това не е фламинго. Прав си, какво подявай. Така. Добре. Предполагам, трябва да отворя тази врата. Да. Я да видим какво имаме тук. Мъртъв си. Бебе пиле? Не, това е бебе. Мога да се да, бебе, горе, не, тема, пара. Не е от тук. Nope, не мога. Здравей, кокошчице! Какво ста? Моля те, открадна! Ето тук има описание какво трябва да направя. Achieve high ground. Jump and land on subject back. Interact with ARU. Какво? Трябва да скочиш върху пилето. Да, аз това разбрах. Аааа! Да, май не трябваше да го правиш. Изкарах си акъла, брат! Я пробвай, може и да стане. Но ако се доближиш, много мога пак да ти скочи. Не може бе, човек. Не мога и на това да се кача. Да, защото не ти е на тука работата. И тук не мога. Абе, ето го бе! Монстъре! О, бле, боже! Значи яйцето е едно. Червеното, да. Червеното пиле е две, а това е четири. Така, това е едно. Две. Ти си... 4 плюс 1, 5. И това е... 4 минус 1, 3. Това е 3, да. След което имаме... 2 плюс 2, 4. 2 минус 1, 1. 2 плюс 1, 3. И това е 4 и... Качинг! Е, отвори. Добре. А какво е за бога? Мистър Кабоб. Ох. Чакайте, отваряме насам. Ще трябва да взимам някакъв костюм явно. Не ми харесва как това сега се отвори, това се затвори. А, не се, добре. What? Защо е... Защо има 1000 врати? Има бележка. Ох, пак някакъв експеримент. Абе, добре, бе. Те експерименти не трябва да ги четеш. И да ги чета, не ги разбирам. Оу, боже! Попак. Звук е равно на червен бутон, е равно на ракета. Ракета е равно на... Не, чакай. Пиле. Да, трябва да му го напиеш в езика, в устата, да го налапа. Не знам. Какво става тука? Мини по дъските и ще разбереш. Не забравяй да скочиш. Боже, господи! Не можеш. Какво е това, бе? Трябва да нацелиш ракетата в този изплезен, ямай. Къде я намериш? На той ще те плюе през цялото време. Значи ракетата сигурно служи, за да му запушиш устата. Защо насам пак трябва?
Обясни. Ама чакай малко. Има... Стой! Просто не спирай най-нога. Аре, оцели го де! Май не го блъсна. Ай! Би ли скочил? Този там, този там. Ма, хубаво де, но... Ти трябва и без това да отидеш сигурно от другата страна, за да влезеш. Не! Майко, е, добре, не опиши да го избягаш. А ти можеш да го скочиш, добре? Аре де! Да знаеш, че дрона е бавен. Ще изчакаш малко. Умрях. Оу! Къде отида? Натиснах го. Мале, това дрон колко е скапан обаче. Да. И сям. Но си. Само умираш. Ох! Не може ли да се само наплюеш? 3 hours later. Абе, тук има нещо. Ракета! А как я изстрелваш тази ракета? Не знам. Викам, погледни пак пъзела. А, тук тук има нещо на земя. Ракетата върху езика! Имам чувството, че си регратирал. Следва не ти го казвам. Мале, какъв звяр. Така, добре. Това ли чакам? Чакам езика, давай. Пляс. Е. Ето, сложих му го. Оцелено. Изпуши. Оле-ле, пак ще шиба. Браво, изпуши, нищо не изпуши. Май още един път. Нямам повече ракети. Май. Да, смени бутона. Оп. А, не е толкова трудно. Само е бавно заради... дрона. Оле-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 ле
Плюй! Тази ракета може да използваш няколко пъти. Една и също. Така, сложих му я. Бум! И още един удар трябва. Ще плюеш или... О, не, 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 не. Добре, че е бавен. Май, какви гигантски топки са. Нямам търпение просто да рикошира. Абе, той е същия бутон. Да. Ти не го беше натиснал. Не, натисна го, нали ми даде ракета, сляп ли си? Не пич. Той седеше на 5 метра от бутона ти. Дрончето. Какво ще правиш? Ако си го ударил, значи е било по някакъв бак в момента. Пак ще... Така. Още една ракета ми даде. Явно не е на 3 ракети. Аз си мислих, че ще са точно 3. Така. Чакай, че щях да умру от това клатене на екрана. Бум. Гръмна го. А, тръгна си. А, what? Стабилен пич. Това беше най-фейк смъртта, която съм виждал. Да, и пича падна и обърна случайно една дъска. Що е? Кво има тука? Шапки, сериозно. А, не го видях. Скипнах го без да искам. А ти защо цъкаш бутона за скипването? Защото помислих, че не го оцелих. И да го взема, и два пъти го взех. А, също с тези ще са като костюми, ще трябва да ги наредя сега на... Онези там чудесийки. Ето, виждаш ли тия двете рокца? Мисля, че... Да, ето, точно за това е. А, да. Боц, боц. А, моля. Сериозно ли? Тръгвай. What the hell? А, най-безполезния уред, който съм виждал. Hand over your pancreas. Айде бе, върви! Пича, не е добре. Ето, ще го повтаря всеки път. Three stones with one bird. Това трябва да направя нещо са на кокошките, ама какво? Hand over your pancreas. Hand over your pancreas. Айде бе! Hand over your pancreas. Милия панкреас! Three stones with one bird. Three stones with one bird. Behave or get banned. Three stones with one. Моля те, спри да го повтаряш, пич.
Behave or get banned. И сега го включва. А! Чакай, май бяга от теб. Аз го взех. А, моля? Напри го на омлет. А не, чакай, то е вече такова излюпено. Кога го направя сега? Еми, пидеш какви крилца ще има. От това са... Монстре! Монстре! Пусни му пилето, пусни му пилето, тъпа! Трябваше да му се кача върху главата. Ама чакай, ти се самоуби. Еми аз мислих, че му стъпих върху гърба, ама то... Защо не му пусна пилето, за да... Не мога! О, не ми казвай, че ме върна чак сега толкова назад. Няма да го гледам то как... Моля те, кажи ми, че си го отключил и че мога да отидеш просто. Да, моля да, те. Да, там са. Бягай! Ела сега кокошке. Айде, кукуми го. Значи, то си пише Interact Mid-Air. Докато са... Айч! Оп! А! Пич! Видя ли, че ми показа на мишката да го натисна? Натисна ли? Натисна го, ама твърде късно. Мале, Василе! Ласко! Забравих, че не мога да се качвам на парапета. Исках да скоча от него. Да, ти играеш Гарис Мод. Че няма да успееш. Ама пич, виж какво прави! Трябва в началото още. Виж, не да стигаме! Първият опит беше най-добър. Да, знам. Трябва да отстрани! Не можеш просто да влезеш ето от тия колоните. Това се опитвам да направя. Няма да ги ще седна вече по стълбите. Няма, тя... Ни е генерирано в... крафта, да може да... Напротив! По друго освен по стълбите. Пише тя пред стълбите даже спира. Ето са! А! О, браво! Ох! Ох, изпотих се, разбира се! А може да яздиш ли? Фу, не, тя ме дундурка! Ама защо станахте приятели изведнъж? Как да си отворя... Как да си махам това? Трябва да пуснеш кокошката й. Как? Клинцата. Аааа! И сега какво? Искаме Дино? Боже, тя те мисли за... За нейна рожба те мисли и те остава да залежи на гърба и какво и става тази кокошка? Чай я плясна отзад. Фания за антенките. Олеле, боже! Нещо има подозрително върху теб. Не мислиш ли? Да, той е пич. Не ме харесва доста време вече. Този май е главния бос. Someone has given you false hope. Promised you what you want when all along they had one thing on their mind. Okay, oh. Ето го. Бам бам. I was confused by how everything was going perfectly in your favor. Despite you never being here before. And then it hit me. Someone has to have been guiding you. Mm-hmm. And as with most things, I was right. You did have help. Your friend here has helped me tremendously. Thanks to him, I bore witness to very vital information. What information, you ask? Mm-hmm. Well, when my turn comes, I will simply prevent myself from turning into what he turned into. Олеле, ето го изрода! Не знам още какво се случва. Да, кокошка ще бяга. По-добре да бяга. Ще бяга по стената. Пич. Чакай. Моля, не разбрах. Сега ще умра. На втория опит ще разбереш. Май ще си правите едно в едно с кокошки. Така, разбрахме какво е обяснението. Когато свети в розово, трябва тя да мине първа. Когато свети в синьо, аз трябва да мина първи. Така че сега трябва да забавим и да изчакаме нашата приятелка. Давай, бабо, давай, бързо! Давай, че той изручен и настигне, така. Тичай! Бегас. Ускорявай, пак си ти! Пак той. Оп, забави, ръчната! Я помини назад. Добре. Оле, този отзад. Изба. Ние сме. Мръс на газ. Този да не изостане труден мой. Оле, ако изостане негов проблем.
не е ли и твой, защото няма да ти отвори. Спирачка, мръсна, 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 спирачка! Брат, той е много... То червения ви настига, той е безполезен. Айде, аз ще мина преди него. Затова не трябваше да дърпаш толкова. Не! Знаех си, че не трябваше да даваш аз. Аз не трябва ли да съм по-тежък от бебето, което тя носи? Няма значение. Така, първите две. Сега няма да давам нито газ, нито спирачка, обаче въпреки това пак съм по-бърз от нея. Е, леко просто напил и спирачка, инженерцата му. Така, тук леко ускорение трябва да направим. Не, дай да ускоряваш, просто стоя така. Съвсем леко. Не прекалявай, да. Така. Забеби още малко. Много дърпаш. Вървим чудесно. Тук малко се забавя. Така, забавям. Не, това не му викам чудесно, защото то ще ми пане. Изрода идва. Забави. Така. Изи, изи. Пак е тя. Давай, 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 давай. Той пич е добър по принцип, но има проблем с гнева. А защо те мрази го? Еми не ме, явно е ядосан пича в момента. Пак е тя. Абе, по-бързи сме. Леле! Това беше на коса. Не внимаваш, ще стане лош. Еми не внимавам. Е, какво стана бе? Май така го правят, за да не виждаш какво следва. Да, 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 да. Аз съм... Курва! Е, прекалявай в който, че разстоянието намалява се повече и повече. Да, да, намалява разстоянието. Пави, запави, запави, запави. Тя е. Давай, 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 пенке! Пенка, какво? Пак е тя. Е, доста се движи със скоростта на пенка, така че. Доста се скъси разстоянието, май свършихме! Моля? Моля? Тъпа кокошки, какво направи? Остави да те скрие. Оле-ле! Край! Ха-ха-ха, защо? What the? Мале! Майче, ушкем добре, ще умре сега. Бос това, файт ли ще имам за боса? Еми не знам, ама нали го помниш? Не е ли мъртъв? Леле, захапаха се! Майко мила! Червения май ще го бие, а не. Да, няма червен вече. Рибамбан. Абе, не вярвам да умре толкова лесно. Айде. Ето, аз ти казах. Я им този се скарай. На ръга, този. Зеления се бори. Ще му извади окото. Майко, си има веднъж. И кокошката се метна. Понеже един умря и всички ли ще умират? Ми да. Един за всички, всички за един. И... Така, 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 това е диванил. О, здравей, пиленца, ние си ходим. Какво ще кажеш? Гледай какво тъжно гледа. Еми майка ѝ се метна. Еми, да умре. Какво да направя? Тебе ще те сготвим, не бой се. Аз обичам пиленца. Малко да порасне само. Да, да, да. Да се малко. Иначе какво ще ям? Клечки? Не ми харесва къде слизам. По принцип трябва да ходим нагоре, не надолу. Това те карат да си мислиш. Слушай играта. Така приключва Garten of Banban 3. Като... Както виждате, се обявили и Garten of Banban 4. Поради някаква причина не ми дава да включа трейлера, но да. Просто чакаме да излезе и я захващаме и нея. И тъй, доста интересно завърши тройката. Нямам търпение да видим какво ще се случи в четворката. Очакваме я съвсем скоро. Ако епизода и като цяло поредицата ви е харесала, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!